36 000 квадратни километра. Вторият по големина е остров Хайнан с административен център Хайкол с площ от 34 000 квадратни километра. Релефът на Китай се образува под влияние на изпукналата повърхност на Цинхай-Тибетското плато. Формирало се преди милиони години. То е с надморска височина. Той е с надморска височина до 4000 метра. С него, той наричат го подвиза на света. В него се спускат като песен на едната главна ръката реки, разделящи Китай. Планинските вериги Нанлин и Цинлин разделят Китай Нанлин разделя Китай на южен и северен, Цинлин разделя Китай на северен и южен. Второто стъпало се състои от платата вътрешна Монголия, Льосовото плато и Юннан-Гуйджоуското плато. Басейнът на реката Рим, Джунгарската и Сачуанската котловина. Средната морска височина на второто стъпало е от 1000 до 2000 метра. Льосовото плато се състои от силно ерозираща почва и това помага и поради това е много подходящо за селскостопанска обработка. Именно тук се намират едни от най-старите центрове на земеделие в света. Местните жители, поради липсата на камък и дърва, живеят в пещери, издълбани по склоновете на льосовите хълмове. А понякога си правят градини над пещерите, в които живеят. От източното подножие на планините Голям Кинган, основно във вътрешна Монголия, Тайханшан, Ушан и Суефаншан, се формира третото стъпало на китайския релеф. Надморската височина тук варира от 500 до 1000 метра. От север на юг третото стъпало се формира от североизточната Манджурската, северокитайската, както и равнината на средното и долното течение на река Янцза. Равнините в Китай заемат около 12% от цялата територия. Четвъртото стъпало се състои от обширни крайбрежни територии, заедно с отмери множество острови. Крайбрежната ивица понякога достига до дълбочина до 200 метра под морското равнище. Планините и хълмовете са неделима част на равнинният Китай. Още в праисторически времена хълмовете са се смятали за свещени места на божествата, а по-късно като източници на чиста енергия. Още в древността в Китай възникнала особена география, в която включва 5-те даоистки планини, от които са четирите посоки и центъра, както и 4-те свещени будистки планини. 5-те свещени будистки планини са на изток Тайшан,
на изток Тайшан, на запад Хуншан, на юг Ханшан, на север Ханшан и в центъра Суншан. Четирите свещени будистки планини са на север Утаншань, на запад Меншань, в центъра Джуаншань, на изток Путуншань. Основните равнини на Китай са североизточната равнина, която е с морска височина под 200 метра. Равнината на Северен Китай, която започва от планините Тайханшан на запад и се простира до източното крайбрежие на изток и стига до реката Хуайхэ на юг. Надморската височина е 50 метра. След равнината, която се намира по поречието на река Янцзы, която се намира между планините от Тайшан и стига до източното крайбрежие на Китай. Надморската височина е под 5 метра. Равнината по делтата на река Дзюцзян, намираща се в град Гуанчжоу. Надморската височина е 50 метра и равнината по поречието на река Хуанхэ, която се намира в автономен район вътрешна Монголия. Надморската височина е около 1000 метра. Друга. Коя? За какво сте? Котловините планини. Котловините планини в Китай са 5 на брой. Първата е Таримската планина, която се намира в южната част на Синьцзян, уйгурския автономен район. Има средна надморска височина от 800 до 1300 метра. Следващата е Джунгарската котловина, която се намира в северната част и е с средна надморска височина от 500 до 1000 метра. След това е Цайданската котловина, която се намира в Синхай, тибетското плато тук и е със средна надморска височина от 2700 метра до 3000. Предпоследната е Сичуанската котловина, която се намира в провинция Сичуан, тук, и е със средна морска височина от 400 до 800 метра. След нея е Турфанската котловина, която е с най-ниско и е с средна морска височина от 154 метра и се намира в Синьцзян, уйгурски автономен район, в средата, в централната част. Китай има множество реки, а басейните повече от 1500. Общата дължина на реките е 220 000 км. Има вътрешни и външни системи. Вътрешните са тези, които не се вливат в моретата, а външните са тези, които се вливат в морето. Външните са Янцзы. Ето тук. Така. Тя е 6300 км.